Я? Чакай, иди по-страни, че не мога да снимам. Аре, ти си. Ела е тук в този гъл застани, да мога да снимам. Тук почни си, бе. Става. Това му идеята, да може да... Трябва единия да удари, после другия да удари, после пак първия и така. Долу не ни е равен пода. Така заставате да не може да се вижда как отскача топката. Ей! Колко близко мина до Марио! Колко близко мина до Марио! Стената и друго топче, бе. А искате ли... Кире, моля ти си, айди тайно опъни с шпулата отзад да видим какъв ще е ефект. Трябва между двете линии първи удар. Да. Между кои две? Първата и втората? Ама не, без земя. Вие се заиграхте. Чакай, извиняй. Да. По-друго си, а не като с дъската за хлеб. Ти се пишеш ли в турнирчето? Ево де. Как чисто. Разкиеш ли? Още не опънаме, сега ще опъне. Давай, Кире. Баце, това става, къде го беше панал, ти забие да забръсва. Кире, напанал ли си? Напанал съм. Същото е. Същото ли, я? Пробвайте да не виси, че не му е леко. Пусни, Кире. Я? Пусни. Не, пусни. Почти същото, да. Няма никаква разлика. Браво, момчета, перфектно свършена работа. Вече мога да ходя на нотариус. Вие си играйки тук. Добре да се статувам от това. Как се сортира? Фалцира се. Там е номера. Те сигурно имат всеки пенизи там, то не е някакъв такъв хамалски спорт това. Напротив, хамалски беше. Как удрят? Удрят, ама има и пенизи, и техника и... Как се фалцира, видяли? Да. Цялото фалциране не мога да лети даже. Лифтира се. Да, това беше напипал. Сменете му има дупка, бе. Той иска да фалцира, Няма тази дупка ли е? Та има дупка, бе. Вири вятъра. Ема мрежичка. О, студи, аз съм, бе. Точно така, трябва да те пребе. Ало. Секунда.